Ти купеш мене? Ще те пребутам в щат. Приятел ти е. Ева тук до мене, немска. Ева, ще ти ли, бе? Ева до мене, тук до мене, ева, те. До мене, ева, бе. Ма от тази страна, ева, до мене. Ева тук до мене, там въгъла. Ева тук там въгъла. Ева тук до мене, бе. Ева тук до мене. Нема, не, не беше майки. Вижте какво прави децата. Вижте ги хубаво. Вижте то седен друг какво прави децата. Вижте, слушайте добре, хора. Как би децата, би децата, би, гледайте го. Гледайте то долен пет разграден. Вижте как се показва хуя на децата. Видяхте ли, хора? Как се показва хуя на децата? Мамичка ти дейде и бамрата долна педраска!